Казвам се Цветанка Петрова. Над 30 години работя в университетската болница УМБАЛ Георги Странски. 20 години съм старша сестра на Централен операционен блок. Какви са предизвикателствата на професията медицинска сестра? Професията медицинска сестра е хуманна, но в същото време е много задължаваща. Всяка една медицинска сестра при нас, изпълнявайки своите задължения стриктно, тя знае, че при всяка една оперативна дейност изхода ще бъде добър и оттам идва нейната удовлетвореност. Какво е чувството да помагаш ежедневно на хората, да се грижиш за здравето им и често да спасяваш живота ти? Нашето чувство е ежедневно такова. Прекрачвайки входа на операционния блок, ние посрещаме пациентите точно с това чувство и сме сигурни с нашата работа, с нашата дейност, че всеки един изход ще бъде добър и всеки един пациент ще върне отново радостта на лицето си и усмивката. Довършете изречението "Заедно успяваме да..." Заедно успяваме да се справим с всяка една критична ситуация.